едно особено важно и емоционално послание. Сред нас трябваше да бъде един уважаван човек със значим обществен авторитет, личност, притежаващ висок професионализъм, доброта и почтенност. Емблема на нашия град, който през 2021 година получи обществено признание и титлата Почетен гражданин. Нека засвидетелстваме своето уважение с минута мълчание в памет на нашия скъп съгражданин Жеко Ангелов. Добре дошли, скъпи съграждани и гости на града! Днес ще прекрачим прага на времето, за да се докоснем до красотата и магията на българската традиция. Ще разплетем нишката на миналото, ще потопим в пъстрота на тракийската шевица и в обичая на Лазаров ден. Празник на пролетта, младостта и новото начало. Тракийска шевица – това не е просто украса. Тя е живописен разказ, изтъкан с цветни конци и символи, които носят послание за здраве, щастие и благоденствие. Време е да изпълним сцената с красотата на българската народна носия. Да превърнем Лазаров ден в един от най-светлите и жизнерадостни празници в българския народен календар. В празник на жителите и гостите на града. За нас е удоволствие да ви представим и нашите първи участници в тази годишния формат с почет към памет на Жеко Ангелов. Ще изпеят неговите възпитаници харманлийски слави. Biała
И ги вплетохме в празничния дух на Лазаров ден и Велик ден. Видяхме как красотата на тракийската шевица оживява в багри и символи, как младостта и надеждата танцуват в ритъма на лазарските песни и как пролетта пръска живот и светлина. Днес си спомнихме кои сме, откъде идваме и защо пазим тези обичаи живи. Защото те са нашата връзка с корените, нашия път към бъдещето, нашите послания и радост и единство. От името на ръководството на община Харманли ви пожелаваме светли и благословени празници. А сега, моля всички да се качите на сцената, за да закрием заедно фестивала с едно традиционно българско празник. Защо се няма герган, миличка майка, редничка, маката да се скаже, на сърце да е оле. Защо се няма герган, миличка майка, редничка, маката да се скаже, на сърце да е оле. Добре дошли на един много специален форум, който обичайно е нещо познато, нещо, на което сте присъствали и ви, премиера, но в случая премиера на сборник, не на авторска книга. Този сборник мисля, че би трябвало да бъде част от културната история на града, защото е свързан с невероятен писател и невероятна личност като Генчо Стоев. Мисля, име емблематично за българската литература и за един вид литература, бих казал, която днес определяме като класика и то като висока класика. Надявам се, че не тук е мястото да ви разказвам кой е Генчо Стоев. Радвам се, че присъства между нас ученици. Да кажем, че това са представители на най-младото читателско поколение. И бих се радвал, ако този повод, днешния, стане причина те да разгърнат книгите на Генчо Стоев, да ги прочетат. Независимо, че в университетите тази литература, наричана съвременна или литература след Втората световна война, се изучава в последните курсове на университета, трети или четвърти курс, но
Преди години направихме опит, преди доста години, поне чрез издателство Слово в Велико Търново, да сложат логото на общината, но може би вината, аз разбира се изцяло поемам като моя лична вина, няма да се оправдавам за комуникациите. В това време бях и аз в чужбина и така по друг начин водехме комуникацията. Но въпреки, че липсва логото, достатъчно направихме да известим, че зад инициативата или подкрепата на инициативата стои общината и че тя направи едно изключително важно и полезно дело и остава утехата, като, както се казва по библейски, лявата ръка да не знае какво прави дясната, защото и ние никъде не афишираме себе си и труда си, правим го в полза на голямата идея да бъде съхранена паметта на Генчо Стоев. И така, сега ще ви кажа, има снимков материал, но какво точно представлява съдържанието и защо точно така е направен сборника. Както в изданието за Владимир Василев, аз съм привърженик на сборници, които не трябва да бъдат гробници на някакво академично писане, академично знание. Което съвсем не означава, че те трябва да бъдат направени така за съвсем масова аудитория, но тъй като рядко се случва, дай Боже нещо да ме опровергае, но да сме живи и здрави и да гледаме след колко години ще има друг сборник. Цената на свободата. Колега, учител е свободен критик от Пазарджик. Виждате каква е темата. Ваня Колева е от Варна. Тя е доктор, но не е академичен представител. Отново за цената на златото. Както разбирате, в началото стоят текстове, визиращи едно наистина безспорно класическо произведение. Василев, че ме покани да работя с него по този сборник. Няма да ви лъжа, беше трудно. Генчо Стоев е труден писател, книгите са му трудни, труден е като човек. Но е огромно удоволствие, огромен празник, че този сборник се стана факт. Това не е сборник, който митологизира митос, който митологизира. Това е много честен сборник по отношение на книгите му и на паметта му. Благодаря ви и на вас, че сте тук, защото дълги години в Търново имах усещане, че студенти, великотърновската общност знае кой е Генчо Стоев. Тук се чувствам изключително спокойно сред вас, които също познават творчеството му и живота му. Това дава едно спокойствие, че има повече хора, които се грижат за неговата памет. Благодаря на общината за гостоприемството и на всички, които съдействахте. Така че, ако имате наистина въпроси или изказвания, бихме могли да продължим дискусията от последния път. Но това, което професор Василев спомена, хубаво е да всички да направим усилия да съберем тези материали, и видеоматериали, и снимки. Хубаво е архива на Генчо Стоев да бъде дигитализиран и запазен за... Не знае... Нямам спомен това приключение, както ти го нарече интервю, той си е нещо средно между наченка за литературна анкета и интервю. Продължи колко? 2 по 60 минути, 120 по 3 часове, 6 часа. На едно място не помня дали го има в дешифровката като ремарка. Малко рано е още да водим този разговор, защото първата част е ясна на досиетата, но каварят е ето там и сочеше на един скрин листове, папки, ето там. Кажи обаче кога е правила анкетата интервю и кога излиза? Преди промените, лятото 89-та година. А ти я публикуваш 2006? Ами тогава, казвам преди промените, никой не знаеше, че
след 5 месеца нещо и се случи. И да седнем и да продължим. Той сам казваше, имам още на езика нещо. Този сборник изключително ценен. Не само за литературоведските среди, но и за нас, харманци, съграждани на Генчетов. Той е почетен граждан на Харманли. Моето запознанство с Генчетов датира някъде от края на 70-те години, началото на 80-те, когато вече наистина благодарение на Ангел Стоев, който беше и кмет и първи секретар на Общинския комитет на БКП, започна да идва, а когато стана почтен гражданин, дори имаше и апартамент. Тук той после в едни лични разговори отричаше това, но това беше абсолютен факт, когато става дума за трудния характер на Генчо, във връзка с това го казвам. И после имахме така едни лични литературни взаимоотношения. Аз съм ги описал в моя спомен, да не изпадам в подробности. Става така, че дойде тук да става ловец, аз щях да ходатайствам, то става така, че трябва да се изкара изпита и става този инцидент на Ловния парк. Моят материал, заглавието му е неизбежното ловно място. На това място са го водили да му правят мними разстрели. И така стана, че там започна, там беше пролога на неговата смърт. За 2 месеца си отиде. Давам сметка, че трябва да се обърне внимание на нещо. Говоря за литературните историци. Трябва да се обърне внимание на нещо, което според мен е много важно. И то не може да се така изговори на гро с някакви думи. В тези години, за по-младите да кажа, това бяха абсолютно несвободни години. Години, в които, когато ние прохождахме в литературата, беше много трудно и почти невъзможно с много усилия човек да намери онези духовни примери за чест и за достоинство, които да му помогнат да може да диша малко озон. Такива фигури в тези години, разбира се, беше Атанас Далчев. Говоря извън литературата, не говоря само въобще за литература, говоря за поведение, за човешко и гражданско поведение. Атанас Далчев, Константин Павлов, специално за нас, по-младите поети, Иван Цанев. И много странно и Генчо Стоев. Без да познаваме в дълбочина цялостното творчество не само на Генчо, а и на останалите. Откривайки ги бавно, че и до ден. Събитието наистина е страхотно. Това е една личност, която много малко можем да дадем от себе си, за да се изкажем огромното благодаря какво е направила за Харманли. Генчо Стоев е не само наш съгражданин, той е страхотен българин, защото той е на цяла България. Искрено съм щастлива и млади хора, и вие се гордейте, че Харманли има наистина много достойни личности. Не само писатели, артисти, спортисти. Тук е люлка наистина на много талантливи хора, които прославят Харманли. Да, в случая сме се събрали за Генчо Стоев, но гордейте се с нашия град и като харманлийци никога не забравяйте хората, които са направили наистина толкова много, за да се чува гласа на Харманли. Благодаря ви и на вас. Не искам да ги противопоставям, че всеки е допринесъл. Имахте работа.
Това е постигла и се отстоява до края.
Предстои награждаването от кмета на град Харманли госпожа Мария Киркова. Заповядайте, госпожо Киркова. Искам да ви благодаря, момчета от Чакалите. Искам да приветствам с добре дошли всички ваши приятели от всички краища на България. Да ви благодаря, че участвате толкова атрактивно в празниците на града и най-вече ви желая здраве, безаварийно каране и да се наслаждавате на мощните си машини. И специални благодарности за колегите от полицията, които със своето присъствие и съдействие благодаря ви. А на вас още веднъж безаварийно каране и се наслаждавайте на мощните ви красиви машини. Благодаря ви. Ние благодарим за съдействието на общината, без вас това нямаше да се случи. Сърдечни благодарности от всички мотористи.
Още